ли пикаеш по гари? Моля? Често ли пикаеш по гари? Ти си спика 3 пъти вече, откакто аз те гледам, 2 пъти Кога пия, ми се пика. Кога не пия, ми се пика. Ами защо пикаеш в самата гара, не издириш някоя полянка, примерно? Защото да ме бият. А защо според тебе те бият? Защото ме завиждат. За какво ти завиждат? Защото им къща. Ага. А в къщата си така пикаеш ли в нея, както пикаеш в гарата? Не. А тогава какво различава къщата от гарата, имам предвид? Не мислиш, че в тази държава, като си в гара, трябва да се държиш като вкъщи да не пикаеш вътре? Може ли? Ма съобразяваме, какво се съобразяваме? Само ти живееш в къща, аз живея в дом. Друго в дом, друго в къща. Да знаеш. И може ли да бегиш? Тоест, според тебе в дом може да си пикаеш? Ето сега.